Господин Ботев, добър вечер. Добър вечер. Нека започнем първо с факта, че доста загадъчно изглежда името на вашата партия. Аз не случайно, още когато миналата седмица анонсирах участието на господин Стефан Иванов, който за съжаление е болен, затова вие сте тук, казах, че абревиатурата е такава, която би трябвало да я разкрият самите участници в нея. Така че вие като заместник-председател, има ли нещо, което всъщност е интригуващо? Името на партията е Движение демократично действие, но нашата идея е тя да бъде с абревиатура Д3. Д3. Защото мислим, че така по-добре и по-запомнящо, по-различно от това, което предлагат другите партии. Безспорно, между другото, и на мен ми стана интересно. А в началото, като казвах Движение за демократично действие ДД3, и само да ми ще кажа ДДС или сещате се именно заради възможността да се бъркат абревиатурите, предпочитаме да бъде Д3. Да. Сега да ви попитам нещо, което надявам се няма ми се разсъдите, защото ще цитирам Буров. Да. В България, каза той едно време, българин като няма какво да прави, или се чеш по топките, или създава партия. Нали, не съм виновен, аз така си казва човека. Защо при толкова много партии е необходимо да има нова? Каква е историята? Историята не е много кратка. Ние не сме, до миналата година нямахме никакво намерение да правим партия, докато видяхме какво се очаква от този парламент. И когато видяхме, че в края на краищата всички тия, които се бият с гърдите, че са десни, се събраха в една странна за нас коалиция. Меко казано. Решихме, че трябва да се създаде една партия, която да се бори срещу статуквото, което вече става опасно за държавността в България. А иначе тя възникна на базата на едно сдружение, което се правеше конференции, семинари. Неправителствена организация. Неправителствена организация, и в което се обединихме една общност на свободни хора, където всеки имаше право да казва своето мнение, без да се притеснява от това, което се случва в лидерските партии. Както на нас двамата не се е случило. Както на нас не се е случило, и затова ние решихме да направим не лидерска партия, а партия от лидери. Тя вече е факт, може би е най-новата регистрирана партия в България. Имахме си проблеми с регистрацията, обаче бяха решени, те са очаквани. Между другото, аз чух и от други, че регистрацията е малко прекалено много бюрократизирана отново. Има ли такова? Не, аз мисля, че имаше други фактори, които повлияха за забавянето. Проблеми с документите не сме имали, както не сме имали проблеми с документи и при регистрациите до тук. Така че остана кратко време за подготовка за местните избори, но ние не се притесняваме от това. Ние ще говорим за местните избори по принцип. По принцип, да. Вие ще имате ли кандидат за кмет или само листа? За София ще имаме. За София ще имате, да. Предполагам. Така че мисля, че ще станат 3 там. Да. Може да станат. А на балотаж, кой ще отиде, ще видим по-късно. Така. Вие ще бъдете в листа за общинските съветници. Искаме да си поговорим за този фактор. 61 общински съветника. Господин Стефан Иванов, който е председател на партията, има достатъчно богат опит в общинския съвет. Той е 3-ти мандат. Вие имате достатъчно богат опит в парламента. 2 мандата. Народен представител. После бяхте и председател на Агенцията за метрология и стандартизация. Преди това, още в началото, областен управител на Габрово. Така че сте хора с опит. София обаче изглежда вече, че матчът е игран. Почти всички казват, че госпожа Фандъкова ще спечели и то от първи тур. Ами, това ще бъде жалко за софиянци. Да кажем нещо за нея. Тази толкова симпатично дама свърши ли някаква работа? Нашето виждане е, че всички кметове в момента в България изглеждат много добре на фона на предишните. По простата причина, че те имат толкова много пари в сравнение с другите,
на места по 3-4 бюджета допълнително всяка година, което няма как да ни проличи. Говорите за европейските средства. Да, говоря, че освен на републиканския бюджет, който поначало, благодарение на това, че брутният вътрешен продукт се увеличава и бюджета на всяка от общините, но и освен тях, тия европейски пари, които идват, са едно много благодатно нещо за всеки кмет. На София, доколкото знам, извиняйте, но все пак говорим за изборите в София, бюджет за 2015 беше 1 милиард и 49 милиона, а сигурно са били много повече парите, които са дошли. Да. И в цяла България е така, и затова всички кметове изглеждат в момента много хубавички и всички искат да си ги преизберат. Цяла България това е така. Въпросът обаче е, добре ли е един кмет да отива във всеки един случай на трети мандат? За мен трети мандат на един кмет става вреден за общината, в много от случаите, вреден за самата партия, която го е издигнала, и вреден за самия него. И на много малко места има хора, които за третия си или четвъртия си мандат все още имат достатъчно много идеи, които да бъдат полезни на града, на общината. В България сега се сещам примерно за Злати Живков, който се бие за 5-ти път. Да. Той беше, първата му битка беше 99-та година. Естествено, че има изключения. Има изключения, да. Не е само той. Но аз, готвейки за този разговор, пък прочетох кой е най-дългогодишният кмет в България. Той живее близо до София, в село Долни Окол. И е кмет от 68 година в книгата на Гинес. Но тогава селото е било 4000 души, сега 400. Така че само споменавам тази любопитка. Преди години ходих на аудит в една община в Монтанско и попитах от коя партия е кмета, и те ми казаха, че от 45-та година до сега е само от една партия кмета. И след промените е само един. Така че има такива изключения в България. Да се върнем към нашата любима столица. Все пак това повечето от емигрантите вътрешните в България смятат, че ако София е добре подредена, тя им изглежда така на фона на другите градове, всичко ще бъде вред. Колко пъти преправяха Цариградско шосе според вас? Аз живея близо до него. Аз помня първия път само. Беше заприличало на... И съм на 16-ти етаж и трябва да ви кажа, че аз вече не знам колко пъти трябва да се преасфалтира Цариградско шосе, за да може да бъде преизбран кмета на София. Най-ме изненада спирката на Плиска, която миналата година я преасфалтираха, и тая година пак я разкопаха и асфалтираха. Спирката на Плиска? Локалното всъщност. Не е точно тя е била чисто нова. Не знам. На това трябва да отговорят тия, които дават парите и които би трябвало да търсят и някакъв ефективност от тая инвестиция. Според вас, тези, които усвояват парите, в думата усвояват, каква е етимологията? Етимологията, според мен, е от руското «усвоих». Да, т.е. те усвояват и трябва да отидат при техните хора. И най-интересното е, че това е официалният термин, икономически термин, който се изучава в нашите икономически университети. Усвояване на средства. Не е влагането им в нещо добро и правилно, и ефикасно и ефективно. Това ми напомня за стадиони, дето се стоят по Видинско, в села. Обаче трябва да се усвоят едни пари и те правят чисто нов стадион, дето живеят 300 души. Има пари за стадиони. Село Царева ливада, бившата гара Върбаново, също е с нов стадион, който е по-хубав от половината областни градове. Това къде е? Това е Дряновска община. Добре. И кмета ни е от ГЕРБ. Да. Тоест, има пари за стадиони, правим стадиони. Има пари за такива интегриране на малцинствата, правим такива проекти. Има пари за някакъв друга така дейност, която никакъв ефект няма от нея. Ние даваме европейските пари. Тоест, дневният ред на хората... Нещо много сбъркано има в цялата. Няма нищо общо с парите, които са предвидени по пера. Да. Ето, например, София, вече сме 2015 година. В София до сега няма нито един смел проект за решението на някой голям проблем, какъвто е задръстването, но смел. Примерно две скоростни диагонални
такива магистрали. Никой не си и помисля за това нещо. Помислете, летището няма връзка с околовръстното из Ботевградско шосе. Скоростна връзка. А цяла Северна България също го ползва това летище. И много такива неща има, които ние просто ги виждаме и понеже не сме вече, рутината ги убива тия дългогодишните участници в една и съща дейност. То важи за всичко. Важи, може би, и за бизнеса дори, защото докато са млади, са агресивни и така, след това вече почва да Аз разбирам, че едно от вашите предложения ще бъде кметския мандат да не бъде повече от 2, защото това се отразява зле на... Това вече се решава от парламента. В момента предстоят местни избори. Що се отнася до законодателство, там проблемите са други. Сега, преди да продължим по тази тема, има един подготвен репортаж от нашите приятели, който е свързан с мнението на софиянци за чистотата на София. Аз ви го предлагам, защото, пак повтарям, днес най-после беше открит завода за отпадъци. Да чуем какво казват хората. Питаме хората, трябва ли на София пречиствателен завод за боклуци? Разбира се, че трябва. А какви ще са ползите от него? Какви ще бъде по-чиста столицата, ще бъде по-красива, по-приятно ще ни бъде да се разхождаме по улиците, по парковете. А мислите ли, че въздуха ще бъде по-чист? Разбира се, че ще бъде по-чист и въздух. За боклуци ли? Разбира се, че трябва. Добре, какви ще са ползите от нея? Естествено, че ще е много по-чисто и много по-екологично, ако трябва да... Тоест мислите, че въздуха ще бъде по-чист? А въздуха дали ще бъде по-чист? Не говорим за въздуха, въобще изобщо. За по-чиста София. Добре. За пречистване, въобще изобщо. Ми трябва. А какво се подобри от това? Той още не е почнал да работи, към края на септември ще стане. Да, знам, но когато се появи, какво ще се подобри според вас? Какво ще подобри? Чисто и просто ще стане по-лесно с боклуците. Ще ги изхвърлят, ще ги правят. Да, предполагам, че е необходимо. Тоест, сигурна съм, че е необходимо. А какво се подобри от него? Няма да имаме сметища, които да смърдят наоколо, да тровят земята, почвата и да създават проблеми на хората, които живеят около тия места. А мислите ли, че въздуха ще се изчисти? Да, би могло. Би могло. Не съм инженер, не мога да ви кажа точно, но се надявам, че има такава технология. То е направено и да мислиме. Септември ще го пуснат, още не е направено. Да го пуснат. Необходимо е, разбира се. Навсякъде е необходимо. А какво ще се подобри от него? Нищо. Нищо, чистотата няма ли да повлияе? Въздуха? Какво има общо с завода? Сметищата ги замърсяват? Пак ще си има сметища. Да, за съжаление, т.е. не съм от тук и нямам пряко наблюдение, но ето, точно тук може в момента да видите. Боклуците в София имате предвид? Да. А ще повлия ли това върху чистотата на града? Със сигурност, но най-вече самосъзнанието на хората. Естествено. А какво ще се подобри? Крайно необходимо е да има завод за пречистване на боклуците. А какво ще се подобри от него? Ще се подобри общата хигиена на града. Хората ще... И да има най-вече съдове за разделно навсякъде и по-лесно да може да се обработва този боклук. А имам чувството, че може да се използва и при преработването да се отделя достатъчно топлина, както в другите държави, за да може да се ползва за отопление. А също така могат да се получат и торове за наторяване. Добре, както компоста се прави. А мислите ли, че от тези кутии, които са за разделното изхвърляне на боклуците, хората ги спазват и не хвърлят всичко? Всичко зависи от съзнанието на човека. Примерно аз тук живея на Пиротска, ако има пред нас такива кофи, никога не бих злоупотребила да не разделя боклука още от дома. И тия нейлонови турбички апелирам да се махне, защото това е отрова. Знаете, не може да се разгради 100 години.
отношение на чистотата, обикновено хората винаги са на едно и също мнение. В паузата, докато гледахме и двамата си задавахме въпроса, защо толкова време се забави този завод, но никой няма да ни обясни. Аз имам обяснение, че са търсили по-изгодни условия, да не бъде с пари на софиянци, да бъде с... Тоест, не на софиянци, а на българските данъкоплатци, най-общо казано. Това, което трябва да признаем, въпреки че така достатъчно остро критикуваме управлението, е, че за този завод от цялостната му стойност само 13% са от бюджета на София. Което си е факт си е. Бих искал да ви помоля да разкажете накратко за вашите приоритети като кандидат за общински съветник, които естествено са свързани и с самата партия. Но друга, когато говорите лично от свое име, така то си ви е в главата, може да го разкажете, за да придобият представи зрителите. Много неща са. Първото, което искам да стане и община, електронна община. И всички административни услуги да могат да се изпълняват електронно, при което ще падне и цената на услугите. Второто нещо, което би трябвало да има законодателна инициатива за него, за мен е необяснимо, как в София умираш по-скъпо, отколкото да кажем в Брусарци. Момент. Защо в София се умира по-скъпо? Издаването на смъртен акт е по-скъпо в София, отколкото в Брусарци, примерно, нали? Или няма значение къде. Разделени са на 5 типа общини и цените различни на едни и същи административни услуги. За мен това е някакъв нонсенс абсолютно. Това е абсолютно подигравка с... Да. След това другото, което е големия проблем на София, е, че тя се развива неравномерно в такъв смисъл, че община София е уникално нещо. От Стара планина до Рила планина. Да. И тия райони, които се водят в София, в Софийска община, столична община, те нямат същото развитие, каквото има София. А и тия хора, и там живеят хора, и те искат да живеят нормално, и те искат да се ползват от някои съвременни достижения на науката и техника. Предполагам, че и те плащат същите данъци. Плащат същите данъци. Това е изключително голям проблем и нашата партия специално набляга най-много на тия райони, които са в периферията на София. И имаме много силни кандидати за районни кметове там. Третото нещо, естествено, е големия проблем с транспортната инфраструктура, защото града е много лошо скроен. Чувах мнение колко велик архитект бил Георги Стоилов, а в същото време всички нови комплекси на София не са направени с улици, които могат да се ползват и през 21 век, а са с алеи. И на всичкото отгоре няма една права улица, всичките са с многобройни завои и завойчета и никой не може да обясни защо е по този начин направено и защо никой не мисли това нещо да се промени. На много места може да се промени, но софиянци обикновено казват, не, зеленината няма да я бутате. Винаги трябва да има един баланс между удобствата и околната среда. И този баланс в София е трудно да се наруши, защото, примерно, ако се отреже едно дърво там, че пречи, то може да се засади на друго място. В момента има техника, може да стане за половин час това нещо. И има много подобни такива неща. Когато казахте за архитектурата, сега се сетих, в София е пълно с едно, как да кажа, аз разбира се съм лаик в тази област, но човек му прави впечатление чисто естетично. До някакъв, примерно, стара къща от преди освобождението още, някакъв съвсем нова грамада с стъкла, алумини, които помежду си нямат абсолютно нищо общо. И сякаш и нищо не ги дели на всичкото това. Да, но това нещо трябва да го защитаваме. Това е част, неприкосновената част на собственост. Ако човека иска да си го продава или да строи нещо ново, да го прави. Но насилвайки общината, собствениците, какво да правят с имотите си, нарушаваме един от основните принципи. Но понеже стана дума за архитектура. Друг сериозен проблем на София, който виждате. Защото според мен един от
Той не е толкова забележим този проблем. Но в центъра на София някакси чистотата по много особен начин започна да се подобрява. 9 фирми чистят София. И това, което винаги ми е правило впечатление, не знам защо, то е свързано и с транспорта. Транспортните фирми излизат да чистят в най-натоварените... Представете сутринта в 9 часа да започне чистене в центъра на София на куп други места. В 9 часа. Значи това е вече въпрос, който Общинския съвет трябва да намери едно рационално решение и да въведе ред. Аз не мисля, особено с съвременни разбирания за работно време, че това е задължително да бъде по този начин. Виждате, че все повече се налага тенденцията за почасова работа, за промяна на работното време, за разкъсване, за много такива гъвкави варианти други и би трябвало да може да намери решение. И друго свързано с транспорта, се сещам сега, има светофари, които работят абсолютно логично. И през кои светофари, ако спазваш закона за движение по пътищата, ти изобщо не можеш да минеш. Защото там зеленото е 5 секунди. И в тая посока има предложения, само че няма да го издам. Добре, хубаво. Да продължим натам. Вашата гледна точка, оставете сега партията. Вие като кандидат за общински съветник сте забелязали, като човек, който живее в София, сте забелязали тези неща, тези проблеми. Нека днес да говорим за тях, не като нещо, което го правиме, за да агитираме или нещо подобно, а като това, което като жители на София ни интересува да се подобри. Да. Така че... За мен наистина има много неща, които поне и са свикнали софиянци и те не ги дразнят. Но човек, който не е живял толкова дълго време в София, да кажем, не е живял повече от 30 години в София, примерно, той ги забелязва някои от тия неща, защото има възможност да направи сравнение. Аз на много неща се чудя на начина дори на мислене на много софиянци, но това е даденост някаква и явно трудно може да бъде разчупена и че трябва време за това. Аз съм убеден, че мисленето ми ще се промени, защото споменете си, когато ставаше въпрос по времето на кмета Софиянски, да се направят подземни паркинги. Да. И те скочиха всички, как можело те ще ли да отроят учениците в училищата, не можело по двора на училището да има паркинг. Как да не може, като има 1000 варианта да са технически, които могат да го решат този проблем? Тоест, първосигналната реакция на такива решения, които са много важни за самите софиянци, за нас, е някакси неадекватна. Те не го обмислят от всички страни какви проблеми ще се решат и какви ще възникнат. Да се оцени риска и тогава да се прецени. Те без оценка на риска, без оценка на въздействието на това техническо решение, го отричат. Категорично отказват да са. Много искат да има референдуми. Местни, допитване до хората. Обаче такива проблеми отказват да се организира подобно нещо и да се решат от населението. Реакцията не само на софиянци е така. Колко проекта, бизнес проекта бяха провалени от зелени организации, наречени уж фундаментални, но вие сте инженер. Сега, и преди малко казахте нещо много вярно. Трябва да се балансира между прагматизма и екологията. Всъщност, крайна сметка, за да може да опазваме тази околна среда, нали, трябва да има бизнес, който да върти, да има пари, за да се грижим за нея. Да ви кажа, аз съм ходил, занимавах се с един проект за развитие на туризма в Централна Северна България и съм ходил в Швейцария много. И ми прави впечатление, че там тия хора не се притесняват от такива сложни технически решения. Примерно зъбчати железници, високопланински железници, тунели, много тунели по пътя от едно до друго населено място, само и само да е удобно на гражданите. Тук се страхуваме и не мога да се обясня от какво. Това са постижими неща и вече са във възможностите на България като държава по простата причина, че има начини да се осигури финансиране. Може да не е веднага. Но когато има готов проект,
в първия момент, в който се намери финансиране, той да бъде реализиран. И точно в това отношение трябва да си променим начина на мислене. Да не се страхуваме от такива за някои грандиозни и нерешими технически решения, а да почнем да мислим за тях, защото това е бъдещето за облегчаване на живота на хората. Не е нормално от Изгрев до Красна поляна стига за 1 час кола. Не, то абсолютно ненормално, не само, че... Аз днес пътувах точно толкова. 1 час. За 1 час, за 2 часа се ходи от София в Габрово. Понеже споменахте за смелите идеи и за Швейцария, си спомних, че преди близо 2 седмици излезе новината, че Швейцария построила най-дългия тунел в Европа под Алпите. Да. Вие бяхте народен представител от Габровски избирателен район. Защо не можа нищо да се направи с прочутия тунел под Шипка? Сега пак няма пари. Оказа се, уж щеше да има икономии, но последното, което прочетох е, че пак няма пари, защото този лот за Кресненското дефиле ще изяде всички пари чрез магистрала Струма. Много... Аз не съм убеден, че трябва точно това да бъде техническото решение. Не съм убеден, че точно европейските директиви, регламенти са пречка да се направи един по-евтин проект. Ако вземем да направим едно сравнение за една магистрала, да кажем в Австрия, айде. Така? Австрия, която долу-горе терена е подобен. Да. Там да видим колко струва 100 км магистрала, и тук да видим колко струва 100 км. Аз съм убеден, че в Австрия струва много по-евтино. Някой да ми даде на мен този отговор. И сега за тунела под Шипка, който е изключително важен, защото най-големият проблем пък на България като цяло е неравномерното развитие на регионите. Да, връзката между Южна и Северна България е... Значи, в Северна България не случайно има такъв голям отлив на населението. То е защото нито има развита инфраструктура, нито има възможност по някакъв начин населението да бъде задържано в тия региони. Да не говорим пък за отсъствието на корпоративна социална отговорност на работодателите, която е невероятна. Там ги държат с двойно, тройно по-ниски заплати, да кажем, от София. Това не е нормално вече в 2015 година. Не може, примерно, една огромна част от населението да получава дори много по-малко, отколкото са 2 минимални работни заплати, а в същото време да издържат семейство и да се надяваме те да се изучат децата, да бъдат добре възпитани и да не бягат с чужбина. Да, някак си звучи през 2015 година ужасяващо, ако един човек работи по 8 часа 5 дни и е беден. Това е масово. Масово. Добре, все пак, според вас, сега не мога да изисквам да бъдете футуролог, но ще има ли тунел под Шипка? Да. Ще има, само че ще бъде с кредит, вероятно, на държавата. И е вече наложително да има, защото прохода на републиката, който бяха наляти в него много пари, той може да в зимно време е най-добре да бъде използван само като резервен път. Защото поддръжката на прохода на републиката в зимно време ще бъде много по-голяма, отколкото поддръжката на тунела под Шипка. Това е едно уникално място, къде ще бъде тунела и е само 3 км 195 метра дължината му на цяла Стара планина. Просто даденост, природна. Нали? Същия тунел под Карнария, където също трябва да има тунел. Другата голяма заблуда в България е колко тунела да има между Северна и Южна България и колко моста на Дунава. Да. Има си правила. На времето бях в една работна общност с дунавски страни и там е казано, на всеки 100 км на Дунава трябва да има мост. Ние са пазарим 2 ли да са, 3 ли да са. И как в България никой не го знае. И уж трябва да има някаква приемственост в управлението. Нали? Трябва нещо да има, поне малко да се надгражда на всеки, каквото и постигнал, другия да го надгради. А не както стана, например, пак в Габрово, ще дам пример, проект, който внедрено швейцарското ноу-хау в туризма без пари, без 1 лев. Всичките разходи са за тяхна сметка, като дарение от швейцарското правителство. С лека ръка да го задраска, за да вземе си 500 000 евро за развитие на туризма.
и да смениш едно супер модерно лого и един девиз по пътя на слънцето с една шарена черга, която не е характерна за Габрово. Но и такива неща се случват. Това се нарича усвояване. Не знам. Така, сега искам да видим... Затова се върнах в политиката. Добре. Защото вече не мога да ги издържам на тия неща. Да гледам един шеговит репортаж за това как се започва да се работи здраво пиарски в полза на изборите в София. Да видим как се мият улиците в града. Това беше без коментар, разбира се, защото е очевидно, че такова нещо не може да се направи в цяла София. И че има няколко улици, в случая това беше Пиротска, на които може да се позволи подобно нещо. А пък вие си спомнихте, докато гледахме репортажа, че в Европа за пръв път в Париж и в Амстердам се започне да си мият улиците, а имаше един период по времето на Тодор Живков в 60-те години, когато и в България се миеха. Да, точно по същия начин. Точно по същия начин. Никакъв напредък като отношение. Да ми кажете още няколко... Стана дума и за... Тъй като се заговорихме за бежанците, няма как, за сигурността в София. В началото споменах, че през 2005 година, когато господин Борисов стана за пръв път кмет, София беше на 67-но място по световната класация за сигурност на градовете. Сега е на 87-но. Това е неразбираемо за мен. Защо София става по-несигурен град за живеене? Не е само София. Предполагам, в цяла България, и затова една от доминантите в нашата програма е една нова концепция и стратегия за сигурност. Ние под национална сигурност не разбираме само опазването на държавните граници или на гражданския мир, а го разбираме като много по-широко понятие. За нас елементи на националната сигурност е сигурността на децата в къщи, на улицата и в училище. За нас елемент от националната сигурност е сигурността на работното място, на работниците. Елемент на националната сигурност е достойният живот на пенсионерите, както и опазването на собствеността на хората най-вече. Защото в България всеки може да бъде ограбен, украден,
набит, изнасилен, без накрая да има някакъв ефект от действията на правоосигурителните и правораздавателните органи. Това може да стане обаче само с една стратегия, която във времето да бъде реализирана, защото това е нещо, което не може да се реши за ден-два. То не се решава с някакви други мерки, а се решава с добра организация преди всичко и с това всеки да си върши работата, когато е ангажиран с някои от осигуряването на елементите на тая национална сигурност. Защото много хора дори не дават сигнали, че са ги окрадили, като знаят какъв ще бъде ефекта. Отиваш в полицията, дават един албум и почват да питат, познаваш ли това, познавам ли оня. Аз бандити не познавам. Как да кажа кой е? Значи някак си на мен много странно като поведение на тия хора. Това е така, сигурно аз не съм ходил за да знам, но съм чувал, че по този начин... Пожелавам ти да не ходиш. Благодаря. Въпросът е, че наистина има и то в среднощните часове на столицата, когато аз съм срещал доста хора с поведение, което е застрашаващо. Клошарите в София доста се увеличиха. Но това не е от сега. Аз си спомням преди 15 години гост ми беше председателя на ДИН. Това е Немския институт по стандартизация. Когато сте бил областен управител? Не, когато бях председател на Агенцията по стандартизация и метеорология и отседна в Шератон, естествено. Нали? Вечерта ме пита къде може да се разходи в София. И аз още тогава му казах навсякъде, само не дейте по Мария Луиза. Което значи, че това не е от сега. А там сега, знаете, около женския пазар. Да. И аз не мога да разбера как един малък район тук, сравнително малък, една много малка част от София, как не може да се намери решение на тия проблеми. От години, от много години. Вижте какви са хотелчета, хостелчета, мотелчета, които все пак някакъв ред трябва има там. И то до 3 знакови религиозни паметника. Джамията, синагогата и... в една от най-хубавите части на София. Една от най-хубавите части. Да, това е така. Значи, тъй като ни остават последни 5 минути, аз мисля да направим една ретроспективен поглед, който да ни помогне да погледнем в бъдеще. Вие сте в политиката още от 1990. И 89-та края. 89-та. Всъщност, спокойно мога да кажа, че сте един от старите седесари в буквалния смисъл на думата. То вече не е за гордост. Това исках да попитам. Всъщност, тези, които в момента участват в реформаторския блок и са в коалиция с ГЕРБ, представляват наследството на тези 25 години. Как оценявате участието на реформаторския блок в управлението? Няма нищо по-лошо от това да заявиш нещо, че ще го правиш, пък да не си подготвен за него. За мен проблема идва от самото им име. Освен това, те не са готови за реформи. Те в момента това, което правят, ако са ковачи, ще умрат от глад. Ударят на едно място, се стои на друго, се стои на трето, защото просто нямат някаква стратегия какви реформи я правят. Друг е въпросът, че на България трябва да реформа и трябва единствено в правосъдната система и в силовите ведомства. Другите реформи ги има. От тук нататък трябва да говорим за усъвършенстване на моделите, за въвеждане на добри практики. За какви реформи говорим? Реформата е нещо много дълбоко. Тя обхваща още изграждането на структурата на системата, която трябва да се реформира. А вече нямаме нужда от това нещо. Не може да живеем в една къща в ремонт 25 години и да не виждаме края на този ремонт. Това е хубаво сравнение, да. Защото непрекъснато се правят някакви реформи и те затова си толкова повърхност. И затова не се водят до край. Значи замисъла, да кажем, на пенсионната реформа. То беше много ясен и стратегически. И верен. И не се възхищаваха всички европейски страни, защото Франция и Гърция се опитаха да го въведат и не можаха.
И постепенно в годините това се развали, онова се развали, третото се развали, четвъртото се развали и в момента вече тия го довършиха. С премахването фактически на втория стълб на осигуряване, който беше точно той всъщност, трябва да се развива. Този механизъм, как така се премахне втория стълб? Фактически се премахна, като казват, че може да си избираш НОИ или там. Ама това ще се реши до края на годината. То по принцип е вече като отвориш бутилката и духа излиза от нея. Ама аз не мисля, защото хората не могат да разберат какъв е смисъла. А могат те да знаят. Едните са частни, работят с техните пари и ги увеличават. В НОИ не се знае какво става. Друг е въпросът, че тъй като тези частни дружества ще започнат да плащат първите пенсии след 10 на години, май ще им се наложи. До тогава ние не знаем какво става с тях. Това си е също риск, нали? Ама винаги има риск. Значи във всяка инвестиция има риск. Да. Това е така. Има риск да гласува за една партия. Няма по-голям риск от това. Това е хубаво. Това винаги е рисково. Естествено. Аз ги гледам, тя казват, дайте, ще гласуваме за най-малкото зло. Ма ти го възпроизвеждаш това зло. И те не си дават сметка за какво въобще става дума. И че всичко зависи от нас, хората, които отиваме там и един път на 4 години, примерно, понякога е по-често, отиваме и казваме какво да бъде. Как пак казваме село неправилното? Един път да се замислят, да не спират новините и да пускат чалга по време на новините и да не се карат на телевизора и да го псуват. Ами да си кажат мнението. Тяхното мнение. Не онова, дето някой му бил казал, че във вестника било пишало. И за нас, ако знаеш кои работи пише вестника. Да. Ние на това сме свикнали. Аз предлагам да отиваме към приключване. Всъщност, има ли въпрос, който забравя да ви задам? Някой, който... Въпроси много. Не е възможно в един разговор да се изчерпят. Естествено. Пък и не е необходимо. Освен това наближава и времето, когато за тези неща се говори непрекъснато. Аз исках наистина да се върнем малко назад, защото това, което преживяха старите седесари, а днес, не днес, а преди няколко години, когато се случиха протестите, за пръв път видях протести, в които ми беше неудобно да участвам. И си спомням, че дисидентите... Не можеш да избереш коя мафия подкрепиш, или? Нещо от това. Аз заради и не ходех. И тогава, не знам дали го прочетох някъде или някой ми каза, че днес, за да бъдеш истински дисидент, трябва да не протестираш. За разлика от преди 25 години. Но, това бяха такива общи разсъждения. Значи протестът може да има много различни форми. Да. Всеки си избира каква да е. Разбрах какво. И заради това и само накрая, ако може да кажа нещо, много хора казват, както и те почнахме разговора, защо създадохме партията. Да. Махатма Ганди на времето, първо не са го забелязвали, след това са му се присмивали, по-късно са го били, но накрая победил Британската империя. И ние искаме да минем този път. Добре, примерът е хубав. И още нещо мога да добавя. Един австрийски политик, политолог, който е либертарианец, но аз мисля, че във всяка идеология има нещо полезно, е казал, че силата и парите са безсилни пред идеите. Дано това да е така. Надявам се. Аз също вярвам в идеите. Напоследък започвам да се обезверявам, да не кажа друга дума. Трябва да има и оптимисти. На вашата възраст е хубаво да сте оптимист. Аз искам да ви благодаря за този разговор. Надявам се, че по времето на кампанията ще има възможност да говорим и с вашия председател. Той ми е обещал, че след като... вчера се разболя, за съжаление. Да, след като оздравее, ще успеем да говорим с него. Явно. Така че, както казахте, това не е последния ни разговор.